Ново. Да, ами така е. Сега, заговорихме за много актьори отвъд океански, обаче аз сега искам пък да ви представя наш си актьор, Кирил Ефремов, нашия приятел Кирил Ефремов, който участва в една много интересна постановка. Луди за връзване се казва и по този повод коментира разнообразни теми. Нека да видим Кирил Ефремов. Луди за връзване, най-новата постановка в сатирата, в която играеш. Малко за твоята роля? Не мога да кажа много за моята роля, така за цялото представление, което е, мисля, че ще бъде така доста интересно, провокативно и като текст, и като решение. Всичките мои колеги, които участваме, ролите са много добри и са много далече от нас като актьори. Имаше предизвикателство за всеки от нас да е направи тази роля и се надявам зрителите да харесат спектакъла. Твоята лудост в хубавия смисъл, какво може да я укроти? Може да му укроти хубава компания, добри приятели, хубаво място, да има добра енергия. Това е важното, което се получи в това представление и не само това представление. Много съм щастлив, че сатиричният театър има една добра енергия в цялата трупа. Добрата енергия е много важна. Съгласна ли си с тази мисъл, че най-много се взират в нас и ни следват хора, които ни харесват и тогава стараеш ли се да им осигуриш добро шоу? Не си представям как може да ме следва някой, който не ме харесва. А пък аз не искам да се харесвам на тези, които не ме харесват, или на всяка цена да се харесвам на всички. Така че по-скоро не ме интересуват, не ме занимава този проблем. Или се усещат енергиите и се харесваме и правим нещо заедно, било то театър, в кино и там спорт, каквото е, или просто разходка, или не, то това се усеща. Веднага ли успяваш да увиш тази енергия у хората и ако ти дадат грешен сигнал, даваш ли им нов шанс или веднага си казваш до тук? Разбира се, че давам шанс, естествено, но то пак зависи за какво става дума. Ако е за нещо, което виждам, че има на така напредък, да, но не ви ли се е случило понякога без нищо да ти е направил човека, просто да не ти е, най-малко казано, така, без да те дразни, без нищо да ти е направил, да не ти е симпатичен или да избягваш така контакта с някой, нали? И се чудиш, бе, виж, то нищо не ми е направил, пък гледай как. Ето, може би това е с тези точно енергии или енергийни полета, които понякога събират, понякога отдръпват или държат на разстояние хората. Индивидуално е, може би всеки си го разбира както иска. Този спектакъл чувам, че е много добър. Препоръчвам на всички да отидат да го гледат. По отношение на харесването, аз си мисля, че принципно всеки човек иска да бъде харесван. И особено хора, които имат публични изяви, защото това е оценката за тяхната работа. Но пък не бива изобщо да се притесняваш, то не може да бъдеш харесван от всички, защото много компромиси се правят в това отношение да бъдеш харесван. Опитваш се да се държиш така, както е модерно. Опитваш се някой път ти, примерно, нещо не го харесваш, но то е мейнстрим. Всички казват, това е модерно, това е хубаво и ти така се свиваш и викаш, бе, да, това е хубаво, натам върви света. Смисъл да смятам, че не бива да се притесняваме да си казваме мнението, защото много започнахме да се съобразяваме от всеобщо властващото мнение. Да, до голяма степен си. Аз виждам хора, които и даже примерно ми казват, аз сега ще ти кажа, това хич не го харесвам, това е много гадно. Ма никога няма да го кажа аз публично. Да. Аз сега само на теб ти го казвам. Просто за да бъдеш харесан. И така си мисля. Хората не знаят кой си, реално. На мен, Марти, ми е интересно, ти как се справяш в такива ситуации? Обръщаш ли внимание на хейта, ако има някакви неокей коментари по твоя адрес? Знаеш ли, за мен наистина най-важно изкуството и защо си на сцената. И там си за да вдъхновяваш, там си за да накараш хората да се чувстват добре. Ако накараш един човек, снощи бях на едни награди, Мария Илева взе награда за цялостно творчество, Фарен Бистила, и тя точно това каза, че един човек да е вдъхновила с една фраза от песен е абсолютно достатъчно за
цялата кариера, която смисъл. Има за смисъла и заради това, че има изобщо. Така че, тъй като пея, нали, често в бари, колежките ми певици, тъй като, нали, не знам дали жените сте по-суетни или не, но често поглежда така кой ги гледа отдолу и как ги гледат и такива ми казват, ох, тази ме гледа лошо, мисля, че не ме харесва. Аз казвам, пеем, хора, пеем в момента. Ти наистина ли въобще не се вълнуваш, ако някой каже нещо лошо, ако видиш някой, който те гледа лошо? Да. Ами, все пак сме избрали да се занимаваме с нещо, което така или иначе трябва да се показва. Да. Не всеки може да ни харесва. Въпросът е, че аз обичам да пея и го правя първо заради себе си. Ако го правя заради себе си, знам, че това нещо ще достигне до поне един човек. Обикновено, като си горе на сцената, да фанеме конкретно този случай, ти в случая пееш. Докато пееш и докато си в образ или не си в образ или нещо друго, нямаш време да мислиш и да гледаш. Кой те гледа, кой забеляза какво правиш, кой не те гледа, защото в един момент директно излизаш от цялата ситуация. Да. Има много такива, които... Ама не само на сцена говорихме, Илка. За случай говоря. Това не беше според мен до край, поне според мен Киро Ефремов по темата това, че ни следват хора само, които ни харесват, и те, които не ни харесват, не ни следват. В социалните мрежи това конкретно, чисто фактологично не е вярно. Има много сериджии, които те следват само, за да те обидят. Наскоро имах един коментар под снимката, с която обявихме Сива Годежа си в Инстаграм. Една дама беше написала, ей, такова километрично съобщение, какви са тези двама неприятни хора, не ги харесвам, защо ми излизат. И аз се зачудих, ти като минаваш, да кажем, в магазина и през топлия щанд, и не искаш да си купиш тези наденички, минаваш ли пред магазинера да му кажеш, господине, само искам да ви кажа, защо тези наденички са тук, аз не искам да си ги купя, довиждане. Просто пропускаш и продължаваш живота. Абсолютно е вярно, че много хора следват и то обикновено такива и фалшиви, хора, които просто тяхната цел е само да те обиждат. Както Маги Джанаварова, нали, е бремена сега и някой беше коментирал под пост, айде, не сме виждали бремени жени и стига толкова. А тя казва, защо ме следваш? При нея, да. Е ужасяващо, но днес си имаме едно много красиво момиче, което сигурно също, колкото и да е красива, Алекс Петканова, сигурно и тя чува не винаги, Богданска вече, сигурно чува и недобри неща за себе си, дано да е над тях, ще я питам, ще си говорим и за тези неща. Пърчащите хора, фантастични личности. Едната я познаваме всички, Шарън Стоун. С другия ще се запознаем днес също. Невероятна личност. Здрава идва, за да си говорим за ремонтите и жените. Кажи за майстори, Гала. За майстори. За майстори. Пленувам водопроводно.